Значи, представете да пуснете отгоре цвети или тея също. Затваряйте се ръка, тук стигаш, да не можеш да не излезе няма да ходиш до нея. Стигаш и слагаш ръка за това. Стигни ли си от 200 метра, не може да видиш, че тя ще влезе назаде, с ръка да не влезе. Просто е грешно. Не просто грешно, да, може да даваш начало за и тръгваш един ниво с грешните машини, след ниво, след само да прекъснява и да вътре към 20 минути спокойно. И вие двете само това да слушате. Това да получи само да а ти кажеш, че не посилва. Значи нека не беше това. Ти кажи след много хора и се
Io non